Йогата за лице спестява средства, тъй като е най-добрата алтернатива на други сложни и скъпи процедури, като козметика, продукти за грижа за кожата и козметична и пластична хирургия. Тези процедури може да не работят еднакво за всички и могат да имат сериозни странични ефекти. Йога за лице, от друга страна, е естествена процедура за движение и масаж на мускулите на лицето. Още ползи от методът йога за лице. Подобрява кръвообращението, премахва токсините, намалява възпалението по кожата, укрепва лицевите мускули и езика, може да помогне за предотвратяване на мигрена и главоболие, освобождава напрежението в челюстта, врата и рамото, мобилизира и подрежда челюстните стави, може да предотврати скърцането с зъби, освобождава стреса чрез съзнателно дишане и премахване на напрежението в лицевите мускули, може да намали високото кръвно налягане чрез успокояване на нервната система, координира лицевите мускули и подобрява артикулацията и речта, укрепва гласните струни, предотвратява увисването на клепачите и следователно запазва пълния спектър на зрителното поле, укрепва мускулите на врата, раменете и гръбначния стълб. Наръчникът по йога за лице с 30 практики за блестяща и здрава кожа ще ви запознае с най-добрата естествена алтернатива на скъпата козметика за лице. Тези уникални и същевременно лесни упражнения ще ви помагат да изглеждате по-млади и по-красиви.